Sicily Home Diaries, епизод 4. Време е да ви апдейтна какво се случи през 25-та година и какво предстои за нас. Кратка ретроспекция за тези, които попадат на видеята ми за първи път. В първи епизод направих тур на целия апартамент. Във втори ви разказах за цената и всички разходи около покупката, а трети беше за решението ни защо точно в Сицилия. Както знаете, в края на ноември миналата година си купихме апартамент в Сицилия, и над 1,5 милиона души в социалните мрежи разбраха за това. Не бяхме планирали всичките ни роднини до 10-то коляно да ни пишат с поздравления, но ги приехме с радост. Имаше и немалко непознати хора, които решиха, че бягам от България заради кофти родители, а други пък, че родителите са ми го купили, но нито един от тези коментари не ме трогнаха особено, защото на края на деня аз имах летен дом на мечтано място, а те все още мечтаеха за инвестиционен имот в Бутунец. И така, да си дойдем на думата. Какъв е плана ни за 2026 година от тук нататък? First things first, да се срещнем с колега на майка ми, който се оказа сицилянец от Агридженто, учител по френски в София и говорещ български език. Звучи страшно невероятно, но е факт. Ще го съсипам от въпроси и се надяваме, че ще ни съдейства с някои доста важни неща. Като това да си намерим водопроводчик, който да смени цистерната ни за вода и генерално да ни помогне с включването на водата към общото водоснабдяване. Планирали сме да летим още през февруари месец до там, за да изчистим из основи целия апартамент и да изхвърлим всички бокуци и едрогабаритни мебели и уреди, които не ни трябват. Целта е да имаме един бял канвас, върху който да творим. Разбира се, докато сме там, ще уредим въпроса и с цистерната и водоснабдяването. Докато уреждаме и по-досадната част от ремонта, ще планираме и поръчаме кухня, която най-вероятно ще бъде от Икея. А докато дойде време за пътуването ни през февруари, ще си направя мудборди за всяка една стая, как си я представям като визия, цветове, мебели и всичко, което искам да има. Със сигурност ще използвам доста винтидж и секонд-хенд мебели от магазините им, битаците им, които вече обиколихме. Така че имам материал за споделяне и ако ви е интересно да проследите процеса от самото планиране на интериорния дизайн, ми пишете и ще споделям повече. Последвайте ме за следващите епизоди от поредицата, в която ще има чистене, планиране, ремонтиране и обзавеждане на 100 квадрата апартамент в любима и слънчева Сицилия.